Продължаваме с останалите актуални теми в предаването. Лятото е сезонът на детските игри и забавления, но пък се оказа и малък кошмар за работещите родители, защото основният проблем е кой да гледа децата, за които учебната година вече е свършила, или пък най-вече и за най-малките, чиято детска градина е затворена през лятото. Така че кой да гледа децата е доста сложен въпрос. Особено ако бабите и дядовците не са на разположение, тогава пък идва времето за детегледачките. Как да изберем човека, който да се грижи за детето ни и ще го възпитава? Сега ще кажем добро утро на Ася Иванова, която е родител, който е наймал детегледачка за детето си, както и на Борислав Огнянов от фирма за подбор на детегледачки. Вие пък ще ни разкажете какви са критериите за това. Казвам добро утро и на двама ви. Добро утро. Да започнем първо там. Увеличиха ли се заявките за детегледачки през летния сезон при вас? Ами да, винаги преди началото на лятото се увеличава работата. Идват отпуските, детските градини са на сборни групи, идват чужденци също така от други страни за почивка, пак се нуждаят от детегледачки и така. Какви са изискванията, които поставят родителите? Казват ли примерно каква да е възрастта, каква да е квалификацията? Ами, значи винаги казват, нали, ако не кажат, ние държим на това, за да можем да се ориентираме и да намерим точния човек, но да, винаги има такива изисквания. Възрастта и квалификация са много важни неща. За кое най-често питат? От какво се интересуват? Най-често питат за опита и това се определя от възрастта на детето, за което се търси. Ако детето е по-малко, нали, трябва да има човек, който все пак да има медицинско образование. Или това, ако става въпрос за бебе, пък вече за по-голямо някой, който да има педагогическо образование или педагогически опит някакъв, за да може да занимава, да развива детето през този период. Нали? Той все пак не спира развитието след като спират детските градини. И така, това е най-важното. Госпожа Иванова, вие с какви критерии имахте, когато търсихте детегледачка? Аз имах следните няколко най-важни неща, към които се придържах. Първо, когато започвах търсенето, смятам, както аз, така и останалите хора, трябва да знаят точно какво искат от човека, който ще се грижи за детето им. Да. Да нямат да се изяснят своите очаквания, защото много често се случва да имаш очакването, че този човек, който ще гледа детето, ще готви, ще пере, евентуално ще чисти и ще върши един куп друга къщна работа. То не е така всъщност. Така че, ако ясно си конкретизирал това, което ще искаш, нали, това беше първото нещо, което направих. За мен беше ясно, че от човека, който търся, искам той да гледа детето ми и да се грижи единствено за него, за неговото възпитание, разходка, добър външен вид, чистота, здраве. Моето дете беше на година и половина, когато започнах да търся човек, който да го гледа. Имахте ли проблеми при намирането на човек? Как се доверихте? Чрез агенция или така на обява от вестник или чрез близък? Чрез агенция. Не рискувахте да търсите пряк контакт? Не. Аз се занимавам от близо 20 години с управление на човешките ресурси. Много дълго време имам опит в подбора на персонал. И винаги съм смятала, че човек най-много греши, когато се доверява на близки приятели, прави компромиси заради това, че той познава хората. Затова считам, че най-добрият вариант е да не познаваш човека, който всъщност търсиш. Доста опасно. Мои приятелки са ми споделяли, че така са си търсили сами по обяви във вестника и включително са имали случаи на пръв поглед напълно така нормални хора се оказват сектанти, примерно, и обучват детето с литература или пък такива със свои схващания за живота и така нататък. В момента детегледачката, която се е грижила за вашето дете, с какво се занимават? Ами след като той започна да посещава детска градина, тя с мои препоръки, имаше препоръки от предишни работодатели, започна работа при друго семейство, отгледа тяхното дете и току-що разбрах, че отново е свободна, така че искрено бих я препоръчала. Доволна сте от нея? Наистина, аз смятам, че ако аз самата си бях гледала детето, нямаше да е същото дете. Това е човек, който по един различен от мен начин подхождаше. Да. И именно заради това детето ми е това, което е. И аз съм доволна от това. Това е добре, че наистина сте случили на човек. Господин Огнянов, какви са изискванията, които поставяте на хората, които искат да работят в тази сфера? Как пресявате кандидатите? Как ги проверявате? И каква отговорност носите като представител на детегледачите? Ами, предварително, тъй като нашата агенция има и голям сайт,
който пък предлага и онлайн търсене за хората, които нямат време за срещи и за време, което да отделят като интервюта и така нататък. Но голяма част от кандидатки идват в офиса, предварително ги проверяваме дали първо отговарят на лицата, за които казват, че се представят. След което... Изискате им лични документи? Да, искаме личните документи като начало, след това провеждаме... Дипломи евентуално? Дипломи, разбира се, събираме абсолютно всякакви документи. Дипломи, препоръки, много често тези, които имат, ако не, те си изкарат медицински свидетелства, свидетелство за съдимост. И всички тия документи правим им копия, събираме ги при нас, нали, една част ги качваме в сайта, за да могат да ги видят пак тези, които търсят през него. И така вече сме по-уверени, че човека, нали, знаем повече за него, за неговия бекграунд. Вие се явявате един вид като гарант за тези взаимоотношения. Да, явяваме се като гарант за тези взаимоотношения, въпреки нали, трябва винаги да се каже, че 100% гаранция за никой не може да се даде. Нали. Това все пак са хора. Ти не можеш да прецениш абсолютно всеки в една или в друга ситуация как би реагирал и какво би направил. А как са регулирани тези взаимоотношения? С трудов договор, граждански договор, с някакъв друг договор между вас и семейството, което наема детегледачката? Ами, най-често с междуличностен договор се определят нещата между семейството и детегледачката. А по отношение вече на трудовите взаимоотношения, те нямат точно такива, но пък детегледачките често се самоосигуряват. Нали? Има семейства, които имат възможност да ги назначат като на работа. Това е въпрос на договаряне, в зависимост вероятно и от ангажиментите, които ще има. Да. Съответният човек. Има ли мъже детегледачи? Ами, имали сме, за годините, през които работим, имали сме няколко кандидата, но почти без успех. Просто навика да се... Нали, някакси представата да бъде жена, да. Но имало и доста, които си заслужават. Наистина педагози с опит в заведение, да, с добър стаж, учители. Познания, но много рядко. Имали сме така интерес просто за среща, за интервю, но мисля, че до сега не е найман мъж, който е бил сред вас. Един от основните въпроси, който може би се задават хората, които ни гледат, е колко струва да си наймеш професионална детегледачка? Ами, колко струва, мисля, заплащането и на месечно или това? Ами, какви са вариантите? Нека да видим какви са възможности. Ами, в момента за София месечно възнаграждение, като взимаме за база пълен работен ден, 8 часов и грижа за едно дете, най-традиционна. Нали, без домашна работа. Без домашна работа или ако има някаква домашна, тя е пак свързана с детето, да речем гладене, пускане на пералня и подреждане на стая и така нататък. Общо около 600-650 лева на месец. Така. А ако е почасово? Ако е почасово, около 4 лева на час. Около 4 лева на час. Да. В тази сума влизат ли вашите комисионни? Не, това е чистата сума, която се получава? Това е отделно. Ние отделно взимаме еднократна комисионна, която е вече преди, нали, за търсенето и за интервюта, които извършваме, която не е толкова висока. И това е, нали? Да. С какви проблеми сте се сблъсквали, когато така разговаряте и са от страна на родителите, които търсят човек да им помага, и от страна на детегледачките? Кои са най-честите ситуации, които възникват? Ами, така от опита им през годините, първите и най-големи проблеми бяха, в един момент нямаше достатъчно хора свободни на пазара. Почти нямаше. Трудно имахме подбор, можехме да правим подбор и да предлагаме достатъчно кандидати. Сега това го няма, има предостатъчно. Единствено, когато имаме прекалено много сложни критерии от родителите. Нали? Има родители, които пък по 24 часа, да се казва, не могат да се занимават с детето си и имат нужда от някой, който денонощно да бъде там. В такива случаи имаме най-често проблеми. Нали? Най-трудно се намира някой да може да се отдаде на 100% на някое дете. Тоест, чисто физически да намерите човека, който да изпълни изискванията. Да, това е най-вече не затруднява. За какво трябва да питат родителите? Какво трябва да се интересуват като качества, като способности, дори като психология, когато си търсят детегледачи? Ами, със сигурност първо трябва да опознаят човека максимално много. Нали, абсолютно всеки един детайл от неговото CV е важен. Какво е правил преди, колко време се е задържал при едно семейство, ако са прекалено често, защо това се е случвало. Но винаги много добър вариант е да се проверяват препоръките. Нали? Не само да ги вземеш като някакво копие и да кажеш, този човек има препоръка. Хубаво е поне на една или на две да се обадиш и да се срещнеш с на предишни майки, които са работили с този човек. Да. Госпожа Иванова, вие така ли направихте? Да, точно така направих. Аз даже бях облагодетелствана, защото жената на интервюто си носеше препоръките.
Проверих ги, свързах се с жената, чието 2 деца е гледала преди това. И препоръките бяха наистина прекрасни. И тя оправда очакванията ми всъщност след това. Аз също съм и дала след това препоръки. И наистина смятам, че е прав колегата, че трябва задължително се гледат и да се търсят препоръки. Да, кои са ключовите въпроси, които... Защото човека може да е с прекрасни препоръки, може наистина да е много добре подготвен, но чисто като характер да не си пасне с вашето дете. Има ли такива ключови въпроси, които като зададем, можем да разберем дали чисто като характери ще си паснат детенцето с детегледач? Аз лично смятам, че не. Едно дете на година или по-малко или малко по-голямо, да. По-трудно няма как да разбере човек дали детето му ще си пасне с детегледач. Смятам, че по-скоро жената, която ще гледа детето, трябва да пасне на родителя, на характера на родителя, ако щете, защото много е важно родителя да остане удовлетворен от нейната работа. В случай, че това не се случи, едно дете на година и половина няма как да каже на родителя какво се случва през деня, дали е доволно или не. Може да разберете дали иска да остане с жената или не. Не бих казала точно, защото спомням си, че жената, когато я наех, детето, тъй като беше свикнало изключително много да бъде с мен, първите няколко дни, като влезнеше жената, то се криеше под масата. Да, но след това вече... След това обаче, както каза тя, нали, в момента, в който ми даде ръчичка и отпусна ръчичката, той ми се довери. Така, това е момента, в който сте разбрала, че това е вашия човек. Да, но това го разбираш по-късно. Да, по-късно го разбираш. Благодаря ви за това участие. Надявам се да сме дали ценни съвети на нашите зрители как да се погрижат за децата си през летния сезон, ако нямат баба и дядо наблизо.